Здравейте, показвам ви какво си купих от последната промоция на Bear Care на сайта им, която е активна до 31 август. Тази палитра сенки за очи, която е на минус 50%, този глас е минус 30% и тези пачове за очи също са минус 30%, като имах подарък тази шиит маска. Палитрата сенки за очи е в много приятни телесни брокатени тонове, като редовната й цена е 50 лева. В момента е намалена с допълнителен код на 22,50. Тя ми беше нужна, тъй като замених една моя стара палитра на Too Faced, която имам от над 6 години. Сега ще ви я покажа. Също така на марката Romanti си поръчах този глас за устни, който остава тъмен тинт по устните, в актуален цвят за есента. И тези златни пачове за очи, които са намалени на около 22 лева.